Готово? Започнахме. Добре, чакай се. Да? Да? Не. Айде. Ама е тука. Вълните се раждат вътре много силно. Флага е червен. Румен Свист за живота си се къпе. Гмурха се, бори се с вълните. Браво, бе, юнак! Тука. На тебе ли ти свирка? Да, добре. Чакай, аз ще влеземе заедно. Той иска да има някой с тебе.